Нищо не съм на себе си. Вие също не сте на себе си, нали? Знаех си. Какво е нужно, за да се оправим? Точно така. Сникерс. Както знаете, на всеки майлстоун или по-точно на всички 10 000 абонати правим Зарко готви. А за тези от вас, които искат по-често Зарко готви, може да се абонирате за английския ми канал. Там има вече две качени готварски видеа. Да, нямам 70 000 сникерса, но ще направим 70 000 сникерса. Така че, нека да започваме. Всъщност, преди да започнем, ето какво ще ни трябва. Ще ни трябва всичко това. И да, може да намерите по-лесно написано долу в описанието. Ще има линк към рецептата, както и всичките неща, които са ви нужни, за да направите рецептата. Place one cup of chocolate chips and three tablespoons of peanut butter in a double. Още с първата стъпка нямаме чоклет чипс. Имам Нутела. Защо Нутела? Защото ние правим по-оригинални неща, окей? Ние не следваме, ние иноватираме. А? Какво ще кажете това, това е нова думичка? One cup of chocolate chips, което е равно на 170 грама и ние имаме точно 151. Също така трябва да добавим и 3 лъжици. Защото как така за? 3 лъжици, така, по-големички. От фъстъчното масло. Да, точно това не трябваше да става. Окей, спокойно, ще сложим нещо подпалимо отгоре, за да го забършим. Тъй, докато това се втечнява, как оказва и какво е следващото нещо. За първи път виждам как някой слага отдолу на метала нещо и отгоре слага хартията. Смисъл, това е толкова непрофесионално. Така, следващата стъпка е да сложим всичко. Оп, тук защо тече вода? Следващата стъпка е да излеем всичко. И след като нанесем всичкия този шоколад на дъното на нашия съд, го слагаме в фризера. Како? Аз откъде да знам как се прави маршмело флъф? Трябват два белтъка, глюкоза. Колко да сложим? Вау! Аз нямах царевичен сироп, затова използвах глюкоза. След като разбърквате с миксер около 3 минути, добавяте още 250 грама захар и именно получавате тази смес. Така че, нека продължим с рецептата. Пуп! Окей, това е too much, окей. Да. Оф. Какво се очудва ми? Уооо, вижте хора какво всъщност се получава. Наистина е като тесто. О, майко ми, това е толкова вкусно. Ура! Вече се е втвърдил. Изсипваме го отгоре. Вижте колко е гъсто, това даже не иска да се мърда. След като сме готови, слагаме фъстъците. И сега искам да кажа нещо. И то е малък проблем. Фъстъците, които използвам, са
Не са обикновени фъстъци. Да, ето. Ето, признах си. Искам просто да знаете, че направих всичко възможно. Мисъл, представете си как 3 часа съм обикалял целия Бургас само за фъстъци, които да са без сол, без никакъв друг вкус. Та, фъстъците, които намерих, са тези. И именно тези фъстъци са отгоре с карамел. Мисля, че това е добро решение, защото в Сникерса има карамел. И не исках да оставаме без фъстъци, затова взех единствените фъстъци, които имаше в Бургас, честно ви казвам. Поне наистина, дори в мола търсих, търсих в 2 супермаркета, търсих в малки магазинчета, нямаше никъде. О, майко мило. Хубава, това е уникално. Дори, мисля, че рецептата ще е още по-добра с тя, честно. И след като си похапаме от фъстъците, ето един за вас. Браво е, как го изядахте? Второто нещо, което не можах да миря, цял Бургас, никой не продава на купчета карамел, което го разбирам, защото кой нормален човек отива и казва: ей, може ли 2 купчета карамел? Никой. Затова намирих тези. Пише, че са млечно карамелни бомбони. О, майко мило, трябва да ги разпаковам. И след като трябваше да се науча да разпаковам професионално карамелни бомбони, след като ги разпаковах всичките, трябваше да взема 3-та купа и да сложа тук отново на водна баня. И тъй като вече ми отне около 20 минути само да го разтопя половината, окей, ай по-спокойно, реших да ви разкажа една история. Историята става въпрос за 3 човека. Единият човек бил таксиджия и таксиджията отишъл да вземе поръчка. Поръчката му била за един мъж и една жена. Обаче човекът бил с толкова мъничка количка, че он е събирал един човек. Обаче той не знал, че има 2 човека, диспетчерката не му казала. И при което той отива. И мъжа казва: окей, ма, ние сме 2, как и 2-та ще влезем? Жената се казала Мел. Жената мълчава през цялото време, потресена. Ама не, може и 2-та да седнете един в друг, казал шофьора. И мъжа казал: не, това е супер неудобното, не искам жената, нали, да се притеснява, затова закарайте нея. И мъжа казал: добре, обаче моята жена ми прави проблеми, ако карам жени, затова ще закарам вас. И мъжа накрая се ядосал и казал на шофьора: добре, а кой ще закара Мел? Не знам дали ми схванахте тъпата шега. Ще видим къде се разтопи карамела. И нанасяме върху Сникерса. И ще се видим, когато отново трябва да нанесем шоколада и фъстъчното масло като последен слой. И след 20 минутно рязане на тези 2 огромни Сникерса е време да ги полеем с останалата част от Нутела и фъстъчно масло. Дами и господа, направихме го. Изглежда като много голяма версия от нормалния Сникерс. Десния не изглежда много добре, да. Но и започна да се разтапя отдолу. Окей. О, майко ми. Окей. Да. Вижте, това е един Сникерс. Game over. И хрупкането. Това е едно към едно като Сникерса. И отделно имаме на мястото на единия Сникерс, може да се съберат 3 нормални. Това е, това е уникално. Хора, направете го. Окей? Не е толкова трудно, просто отнема малко повече време. Нещата, които ще ви трябват, са долу в описанието. Най-важното,
Как се чувствате в момента? Чувствате ли се себе си? Да, нали? И аз така спомислих. Аз също мисля, че се чувствам себе си, затова нека тестваме. Доброто на всички! Стига си викал! Доброто на всички, добре дошли на Петър с Зарко. Да, себе си съм. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако желаете, абонирайте се. Ще съм изключително благодарен да се видим отново следващия петък. Също така, за тези от вас, които искат малко повече контент и още готварски видеа, може да се абонирате и за английския ми YouTube канал, който ще има долу линк в описанието. И също така, тези тениски, както всички мои свитчери, куп други неща, всичко е намалено в моя сайт на 70%. На 70% защо? Защото стигнахме 70 000 абонати. Така че за всички вас, които харесват моите дизайни и искат да ме подкрепят, ще имате 48 часа да се възползвате от това 70% намаление. И да, още веднъж. Изключително много ви благодаря. Надявам се да ви е харесало видеото. Peace.